Добър вечер! Започнахме, уважаеми гости. Дискусията в студиото, както забелязвате, започна още преди самото предаване. Добър вечер, уважаеми зрители. Гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Денят е четвъртък, 21 септември 2017 година. Аз съм Стоян Иванов. Днес предаването, както обикновено в четвъртък, се състои от две части. В първата част мои гости са архитект Елко Хазан, изпълнителен секретар на Юдейския патриотичен институт. Добър вечер, архитект Хазан. Не за първи път ми гостувате. Аз съм ви представил и като съпредседател на Дружеството за еврейско-българско приятелство. Гостували сте тук с господин Ардити Самуил, Самуил Ардити. Извинявам се. Втория гост. Познат гост също. Архитект Миломир Богданов. Изпълнителен секретар на Добър вечер на Боянския клуб. Как беше Боянския клуб за подкрепа? За подкрепа на държавност и нация. И смея да твърда, че авторството на идеята за учредяването на Юдейския патриотичен институт е мое. Защото господин Самуил Ардити, когато беше тук, ние просто осъзнахме си, българи и евреи, приятелите, необходимостта от самостоятелна еврейска организация, която да си представя техните интереси. Защото ние все пак като българи и евреи имаме и някои неща, които са общи, не са толкова тесно специфични. Идеята беше възприята с така адмирация от господин Ардити, той е председател на института и те учредиха, нали? И аз му се явявам пълномощен представител за България. Сега, само Ардити, мисля, че няма нужда да го представям през зрителите на телевизия СКАТ, но това е човекът, просто напомням, че това е човекът, който от много години, от десетилетия вече насам се бори за да се утвърди истината, да се утвърдят фактите около ролята на евреите в България, в българското общество и особено около спасяването на българските евреи. И както е казал поета, за да може да, на клеветата да бъде струшена за бъд. Тъй като около това изключително достойно дело на българския народ, но и на български политици, включително и на държавния глава, тогава при всичките плюсове или минуси, които могат да се, да се стоварят върху държавния глава Борис Трети, за това се изписаха какви ли не измишлени, какви ли не лъжи, лъжи, които охотно бяха подхранвани от пропагандата на една наша малка югозападна съседка. Надявам се, че тя ще почне да си преосмисля поведението. И които бяха, за съжаление, подхващани и извън България от различни организации, но и вътре в България от представители, точно някои представители, подчертавам някои представители, на българската еврейска общност. Но претендираш да представлява цялото. О, да, разбира се. Този тип представители, които обикновено са свързани с левичарски идеи, винаги претендират, че представляват абсолютно всички. Народа. Да, народа. Те говорят от името народа. Но темата, в първата ни част, темата за патриотизма, антисемитизма и лъжите. За това ще си говорим. Казах ви вече, с архитект Елко Хазан, изпълнителен секретар на Юдейски патриотичен институт, и също време съпредседател на Дружеството за на приятелите българи и евреи, точно така, да. Това е точното название. И архитект Миломир Богданов, изпълнителен секретар на Боянския клуб. По телефона, малко по-късно, ще включим и доктор Марсел Леви, който е главен секретар на Юдейския патриотичен клуб. С него ще си поговорим пак по теми. Спасяване или оцеляване, вината на Борис Трети. За паметта ще се поговорим, но ще се поговорим и за ролята на българските евреи в изграждането на българската държава, но и в изграждането на израелската държава по-късно. Като казвам изграждането на българската държава, имам предвид след освобождението на третата българска държава. Искам да започна обаче с един репортаж. Репортаж от вчера, за който, господа, вие ме изненадахте. Значи, предупредили сте този, на когото ще връчвате този благодарствен адрес или теуда ви, ще обясните точно какво означава това.
Съобщили сте и на шефовете тук в телевизия СКАТА, на мнението често ми гостувате, не казахте. Така, това шегувам се. Разбира се, не сте дължни да го кажете, но... Казахме го. Юди... Добре, добре, шегувам се. Юдейски патриотичен институт вчера връчи благодарство на Теуда на вице-премьера Валери Симеонов. Защо, за какво и как, накратичко първо в репортажа, а после моите гости ще разкажат малко повече подробности. Колеги, първо видео. Вицепремиерът по икономическата и демографската политика Валери Симеонов бе удостоен с благодарствена теуда от името на Юдейския патриотичен институт. Благодаря. Аз искам да благодаря и да ви уверя, че приемам тази теуда като признание и уважение към българския народ за неговия подвиг по спасяването на българските евреи на територията на царство България, както и като преклонение пред жертвите, които са дадени във войната против фашистска Германия, при сраженията на територията на Сърбия, на Унгария, на Австрия, където са загинали хиляди български бойци и офицери. Наградата е в знак на признателност и високо уважение към неговия принос за сътрудничеството по етническите интеграционните въпроси. Връчихме една грамота на вице-премиера Симеонов, с която го подкрепяме за всички негови държавнически и патриотични дейности, които следим отблизо и с голямо одобрение. Господин Симеонов направи много за укрепването на междуетническите връзки и за патриотичното възпитание на подрастващото поколение. Благодарение на него и на неговата политика се постигна това, което дълго време беше оставено на изчакване, за да не кажа, че съзнателно беше изхвърлено. След връчването на теудата, архитект Миломир Богданов припомни направеното от българската държава за спасяването на еврейските граждани у нас. Храбрата българска войска, както е подчертано в самата теуда, с цената на многобройни свидни жертви, защитава териториалната цялост на България в границите от 1940 година, подчертавам, не 38, 39 или 17, а 40 година, която е присъединена Южна Добруджа. Също така знаем, че нашите приятели евреи, те имат много добри чувства към България, помнят какво е направил българския народ и са участвали много масово в тази война срещу Германия. Вицепремиерът Валери Симеонов също припомни събитията от миналия век, свързани с спасяването на българските евреи и отстояването на териториалната цялост на отечеството. Това е най-значимото събитие, което свързва българския еврейския народ и е модел, бих казал, за хуманизъм, за толерантност и за подражание. Исторически модел, уникален по рода си. Никъде в никоя държава не е имало такава защита на евреите по времето на фашизма, в периода на 40-те години. За мен това е едно така уважение от еврейската общност. Буквално в навечерието на тяхната традиционна нова година, която те честват тази вечер, това са 5887-та година по тяхното летоброение. И това е като в навечерието на българската нова година. Тогава знаете, че всяка общност и всеки човек правят добрини. Приемам го така и като един жест на човешко уважение. Това е признание за цялата българска държава. Народ и православна църква взели участие в благородното дело по спасяването на българските евреи, допълни още Валери Симеонов. И така, това беше репортажа. Хайде сега да ми обясните, що е то теуда. Аз се извинявам, но наистина тази дума не е знаех до сега, това понятие. И всъщност защо решихте да връчите точно на господин Симеонов, макар че в репортажа вие до някъде го казахте. Ако искате да започнем с архитект Хазан. Ами в етимологията на тая дума няма нищо особено мистично и така нататък. Тя произхожда от глагола знам. Така че и с нея се означават голям брой неща като
свидетелства, грамоти, удостоверения и така нататък. Така ми се струва, най-хубавия превод е да се знае. Така, както... Да се знае, на български. Да се знае. Така. Сега, тая, нали, така интересна идея, пак авторството, да си поиграем малко с думите, една моя приятел и съратник и така нататък, всякакъв с борник и така нататък, господин Богданов. Така че негово е и великолепното оформление, нали, на самата грамота. Така, това е от друга страна, както казах аз пред репортерите вчера, това е една традиция, така да се поздравява народа, целият народ в лицето на своите ръководители. За нас, които бяхме представени тук и наши съмисленици, Валери Симеонов е достоен ръководител на държавата. Съръководител, или как да кажа, не само в качеството му на вице-премьер, ами и като политик, нали, цялостната му дейност. Искам да използвам този случай, да, ако ми разрешите, да поздравя моите съплеменици с празника, по повод на който направихме това събитие вчера. И това е традиционната нова година, 5778 по еврейския календар, която така много точно я нарече господин Симеонов традиционна, нали? Защото тя е така един вид празнична, символична, но древна традиция, но иначе да не си мислят някой, в Израел се ползва календара, който ползваме ние, нали? Пък и сме на... Тук сме и на един и същи паралел, една и съща часова зона, така че няма разлики по отношение на календара. Просто като традиционен празник, да. Който е, да. Това е... Да, той и наша нова година на времето е почвала точно есента. Това е старата цивилизация. Тя не е някаква измислица израелска или българска. Това е старата тази средизумовна цивилизация. Тя новата година е почвала есента. Земеделската нова година, да. Но в последствие поради празника. Свързано и с есеното рамоден, се предполага. Абсолютно, да. Прибиране на рекордата, нали, вече... Хората прибрали по-добре. После пък другата традиция... Заплаща на майсторите, строителите, нали, да видим. Другата традиция, ако видим в далечният изток, примерно Китай, и те пък започват около пролетното рамоденствие. Да, те Рим са били, да, също така от начало. Да. Именно, да. Нищо странно, да, няма, това, да, искам да кажа. Ама то странно няма, чудесното е, че еврейският народ си пази традициите и си ги помни. Това, защото е писмен народ, Библията не случайно е Библия. Библия с главно Б е книга с главно К. Нали? Това е... Това е. Но хайде да не се отвличаме, да, наистина по... Не. Много хубаво, за да се пак да е интересно на слушателите. Корените на тази цивилизация, те не са от вчера. А за това ми е много смешно някой като каже, бе, те евреите такива, па българите... Не е така. Това е средиземноморска цивилизация. Тя е от Гибралтар до Каспийско море. Това е средиземноморска цивилизация. Тя си е една. Ние спориме. Примерно, дали първо е в Вавилонската, която пак е еврейска клинописна, защото е симити, нали, писменост, или са наши таблички от Тартария първите. Но това е една цивилизация. Тя се е изграждала, допълва се, развивала се и тя няма причини да не живее и заедно. И да живее в мир и в градивни така отношения. Ние за това... Дори изтечение на вековете, въпреки религиозни търкания, включително и гонения и така нататък, да, се установява нещо, което вече много десетилетия, даже столетия, започва да се нарича юдео-християнска цивилизация. Да, което никак не е случайно. Да, пак казвам, да, въпреки сблъсъци на верска основа, въпреки гонения, които са случвали, въпреки всичко, хората си дали сметка, че това е един
как беше термина континуитет, приемственост. Прост пример. На цивилизации да. От хилядолетия и хилядолетия. На Хаджавък, като бяхме, да се поклоним на Божи гроб и си говорим там с едно младо момиче еврейче и тя се споделя. Жената и казва, ако махнем евреите от тази картинка с раждането на Христос, кой ще остане? Само магарето. Значи, където искат да махнат еврейто, не знаете, ако остава само магарето. Това е истина. Да, по происход, Богородица е еврейка, нали? Така е описано и в Светото писание. Това е истина. Добре, хубаво, да. И останалите участници също. Но тук не става въпрос за происхода, става въпрос вече за вяра, как, кои от тях и защо са приели християнството, други пък кои са останали и как са останали. Не искам да влизам в тази това тема. Това е догматика. За... Нали? Да. Или по-точно така, както казват, са казвали някои умни мъже. Ние така, общо взето в Библията, нали, не е обща, само там има малки спорове, кой е месията. Не искам да влизам, защото пък може да нараним така верските чувства на някого. Както християни, така и юдеи, които са така по-ревностно вярващи, са чувствителни дори към такива невинни закачки, които е в момента отправят. Така че да не... Да не говорим мюсулманите пък колко са. Мисулманите се кланят на същия Господ Бог, на който се кланят и евреи и християни. Сега... Това е факт, който не е известен. Напротив, известен. Не може след като ние трите, защото те са част от тази средиземноморска цивилизация. Това, че в основата в момента на исляма са залегна, е залегнало християнството и юдаизма е безспорен факт. Нещо повече, самият Мохамед го казва за народите на книгата. Да. Те съхраняват древногръцкото. Как после започват противоречия и как започват кланета на неверници, това е съвършено друга тема. Нали? Това са неща, които са минали. Ние трябва да си дадем сметка от където. Не са минали, за съжаление, ако видим Израел и Европа, но както и да. Не искам да ни връщат отново. Там. Да, да. Значи ние си имаме един Господ Бог, той ни е дал едни същи заповеди горе-долу. Прозвичаме се. Наричаме го с различни имена. Ние се кланяме на един Бог. Аз като православен търда, че аз му се кланям най-право. Те, може би, евреите така. Но това не е проблем за спора. Кажа, че те, естествено. Закона на Бога трябва да се изпълнява. И закона на Бога не е връжда и кръвопролитие. Ние това трябва да го разбереме всички. И този, който ни обяснява, нали, както има измежду евреите, между българите, те на съска томка. Не, той върви против Божия път, върви против националния път, върви против патриотизма. Защото той разъединява хората. Айде вече, колко века ще са такова, ще съобразиме. Случа с Втората световна война. Да. Два са скелети, кой какво било бе. Чакайте бе хора, Втората световна война за 45-та година. Те какво искат да ми кажат, че не е завършил и може би ще има някакъв друг край? Какво дъвчим? Дъвчим историята и развяваме като байрак. Да. Генерал Око бил фашист, знам кой си бил такъв. Виолета Якова била такава, Парасена. Ама стига това история. Ние трябва да гледаме какво се случва напред. Знайки историята. Опирайки се на нея, на нашата общност, на позитивното, ние трябва да мислим, особено като българи. Какво правим от тук нататък? Сега аз ще помоля колегите да наберат по телефона доктор Марсел Леви, главен секретар на Юдейски патриотичен клуб, защото аз съм съгласен, архитект Богданов, че ние трябва да гледаме напред. Но когато гледаме напред, е много хубаво и да си дадем... сметка, кой се опитва да ни насъсква един срещу друг, злоупотребявайки с исторически факти, избирайки си само отделни фрагменти и дори лъжейки за други фрагменти. Затаява е лична, де-факто лъжа. Появи. Колеги, дали имаме връзка вече с... Добре, дайте ми знак, когато имаме връзка с него. Телефона съм го дал, свързах се, той трябва да ви отговори. Моля? Имаме връзка, добре. Дали се чуваме? Добър вечер, доктор Леви. Добър вечер. Добър вечер и на вашите зрители. Така. Започнахме вече с моите гости. Вие, разбира се, тях ги познавате много добре. Архитект Хазан, архитект Богданов. Започнахме вече да говорим по темата за патриотизма, антисемитизма и за лъжите. И стигнахме до това, че е крайно време да престанем да надаваме ухо на хора, които се опитват да ни насъскват. Вътре помежду ни тук в България, но не само в България, и в Полша, в
международен план, ако щете, че историята трябва, разбира се, да се знае, но да се чете спокойно. Само че аз имам един такъв въпрос. Добре, аз съм съгласен, така е. За да можем да я четем спокойно обаче и да не се оставяме да ни насъскват, трябва да я познаваме. И в тази връзка да ви задам първия въпрос. Много отдавна ние тук в България, не само в България, говорим за това как сме успели да спасим българските евреи от старите, нали, български територии. Спасяването на българските евреи. Сега, чета, че някъде започнаха да пускат и за съжаление някои среди и от еврейските среди теорията за оцеляването на българските евреи. Извинете, но за мен това мъничко ми звучи, как да ви кажа, малко обидно. То е нещо като подмяна на термина османско иго с какво беше османско, не, те чак до присъствие не бяха стигнали, нали, официално, но османско владичество. Все едно, че тук в България са дошли, нали, мирни османли и са ни сложили нов владика. Тази подмяна на термините, тя обаче означава, зад нея се крие нещо. И така, да ви питам вас, като един достоен български еврей, но и като един достоен български патриот, спасяване или оцеляване? Вижте, най-напред, това е методологична грешка. Разбира се, че става въпрос за спасяването на българските евреи. Оцеляват хлебарките след ядрен взрив. Оцелявали са, за съжаление, са оцелявали евреите в окупирана Европа. В България българските евреи са били спасени. Спасени благодарение на вековната толерантност на българския народ, благодарение на Българската православна църква, благодарение на това, че, както пише полицейското аташе Хофман в доклада си до Берлин, центърът на съпротивата срещу депортацията на българските евреи е царският дворец. Благодарение на това, че всеки един на своето място и със своите възможности направи всичко възможно неговите български съграждани от еврейски произход да останат живи и не само да останат живи. Искам да ви обърна внимание, че българската еврейска общност е единствената в окупирана от нацистите Европа, която отбелязва демографски приръст по време на Втората световна война. Така че терминът оцеляване, ако не е избран случайно, за мен не е избран случайно, е не само неетичен. Той е подигравка, гавра с паметта на всички, които дадоха част от себе си, за да има днес на България и името и достоинството на България да останат неопетнени. Само че, доктор Леви, трябва, когато ги казваме тези неща, да си кажем цялата история. Имаше все пак закон за защита на нацията, нали? Точно така, да. Имаше депортация на български евреи, имаше изземане на имущество. Вярно, оказа се, че то е било доста точно описано, за разлика от едни други, ето дойдоха след 9 септември 1944 година и просто заграбваха чуждо имущество, но така, там е вече... Че не върнаха и на евреите имуществото. Да, разбира се. И не го върнаха и да и не го върнаха. Да, имаше големи спорове. Но тук влизаме в една друга. Тук става просто за идеология. Аз по-скоро вече говоря за отношение вътре между хората в българската държава, не за мракобесни идеологии. Така че това нещо го е имало. Плюс това някои обвиняват цар Борис III, че все пак той е бил държавен глава и то управлява в един режим. Да, има парламент, има там някакви елементи на демокрация, но на практика неговата власт е огромна. Режим, да, така е. И точно за това трябва да кажем, че както при авторитарния режим, ръководителя на режима е виновен за всичко. Както за всичко лошо, така и за всичко добро. А, това беше добро, да. Не отричаме грешките, не отричаме недостатъците, които при управлението на цар Борис III, но нека да отчетем и положителното. А положителното е факта, че с неговите, по отношение на неговите сънародници български евреи, че с умението си да лавира балканската лисица, все пак не забравяйте, че наричам така, че с умението си да лавира, с умението си да изтъква аргументи, за които в момента немците не са намерили контраргументи, е успял по някакъв начин да предотврати депортацията на български граждани от еврейски произход. И ще ви дам следния пример.
За съжаление, това е един много трагичен пример, но то е факт. В Унгария, по времето на хортийския режим, външният министър на Хорти категорично заявява пред немците, че нито един унгарски еврей няма да бъде депортиран. След Салашийския преврат през 1944 година, 400 000 унгарски евреи са депортирани в Освенцим и са унищожени там. Да, доколкото знам от тях, оцеляват по-малко от 1%, нали така беше? Да, ще питам, трябват ми за строителство на пътища, ще видим, ще решим, ще помислим, яваш, ще решим какво да правим. И от това решение са запазени 50 000 живота. Аз още един въпрос искам да ви задам, понеже когато говорим за България и за българска нация, много хора си мислят, че ние говорим само за държавотворния етнос в нашата държава, който безспорно е българския. Само, че българската нация се състои не само от нас, етническите българи, тя се състои обаче и от български евреи, от българи-мюсулмани, които са си българи, па и от нашите арменци, па турци, па дори цигани, казвам го дори, защото... Ами руските емигранти, 36 000 белоемигранти идват 18-20 години. Да, можем и за това да говорим, разбира се. Да, конкретният ми въпрос обаче към еврейската общност в България. Ами не забравяйте, че първите професори в новооткрития медицински факултет са руснаци. Да. Руснаци, така, които идват за предъзвам своите знания на славянските си братя. Така. Чехи има също, тук напомня, и то не един и двама, има и даже цяла такава акция. Да обърнем внимание обаче за ролята на евреите в изграждането на новата българска държава след освобождението и след това на ролята на българските евреи пък, защото тя е много интересна, накратичко в изграждането на новата държава Израел. Значи българските евреи винаги са се чувствали част от българския народ. Никога не са се делили. Никога не сме били на те и ние. Да. Просто ако отворите списъка на загиналите във войните за освобождение и обединение на България, вие ще видите на първите 10 имена, ще видите етноси от всички етноси в България. Българи, евреи, турци и всички, които се сражават. Българските евреи заминават за Израел. На евреи, да насипка еврейски ополчение, защото това е много малко известно. Разкажи го, моля ти се, насипка един от нашите опълченци, евреи. Да. Разкажи го, защото хората не го знаят. Не исках да се разпространявам, разбира се, но известен е подвига на Леон Крудо, български еврей опълченец на Шипка, който, когато турска граната пада пред окопа с риск да убие другарите му, той скача, хваща гранатата и с голи ръце я хвърли върху настъпващите турци. Тоест, винаги се разглеждали България като своя родина. И когато заминават за Израел, те заминават с български песни. И те казват, че искат да запазят България в сърцето си. Наистина единствения хор, който от друга държава имаше в Израел, това е хор Цадиков, който целият се изсели в Израел и продължаваше да пее на български. Сега, разбира се, поради биологични причини хората ги няма. Нещо повече, българските евреи са в основата на създаването на някои от частите на израелската армия. Така, например, въздушно-десантните войски са създадени и ръководни в началото от полковник Сами Рафаел. Полковник Аврам Таджер, който се изселва от България, е един от съветниците в тогавашния и в началния еврейски генерален щаб. В най-ранния генерален щаб на израелската. Та именно Аврам Таджер казва следното, че българските евреи пренесоха в Израел нещо много важно. Чувството за общност и чувството за дисциплина и другарство. Това е което те пренесоха и в израелската армия. Не говоря да споменем и името на Виктор Шемтов, един от строителите на съвременното израелско здравеопазване. И десетки други имена има. Тоест, благодарение на това, че в България българските евреи никога не са били дискриминирани, не са били отделени като чужди, били са възприемани като съседи, приятели, другари с равни възможности и задължения, те са принесли този дух на демократизъм, на търпимост и на толерантност в своята
Аз не казвам своята нова родина, защото когато съм бил в Израел, най-възрастните хора винаги са ми казвали, моята родина е България. Затова не искам да кажа в своята нова родина. Пренесли си ги там. Аз много ви благодаря за това включване по телефона. Да кажа, че благодарение на спасяването на българските евреи, благодарение на това, което споменах преди малко, за изграждането на Израел от български евреи, мога да кажа, че през 40-те години на миналия век малка България, оплювана България, е моралният хегемон на Европа. Много силно. Много силни думи. Аз също ви благодаря. Доктор Марсел Леви, главен секретар на Юдейски патриотичен клуб, беше на телефона. Благодаря за това негово включване. Виждате ли силата на истината? Силата на истината. Срещу лъжите и клеветите срещу България. Ето, това са факти. Аз просто не се сетих, че разговора може да тръгне в тази посока. Иначе щях да подготвя кадри. То, колегите, ако ги потърсят сега, може да ги намерят, ама неотдавна вие откривате един паметник на загинали за България, така, български евреи, нали така? 942 лекари, офицери, войници, много от тях са с кръстове за храброст. 942? Да, 900, това е по-голяма цифра 52. На загиналите спрямо 52. Да, спрямо българите, които са загинали като общо население. Да, като процент от населението, те са повече, да. Да. И тези хора са усилили. Това го има. Включително доброволци, за да се бият за България. Те се бият. Много, това е, говоря за Балканската война, говоря за Сръбско-българската война, обединението, в което чествахме скоро Съединението на България. Говоря за Междусъюзската първа стона. Те, ние казваме, ние се биеме за обединението на българските земи. Те казват, не, ние се биеме за освобождението на българските земи, защото тези земи са под турско робство, под чуждо. Това е еврейската третиране. Да не забравяме Гавриел Меркадова Монсино. Ние казваме, да, Леандър Легия спасил София. Спасил, ама ако не беше равина на София да му се изрепчи на съответния, който подпали Стара Загора, а Габриел Монсино, това едно име забравено в момента в България. Защо? Ние казахме за цар Борис. Никога наистина така е. Едама ни натрапват, че Сулейман Паша всъщност бил французин, но от еврейски происход и той за това. Задгорски, какъв е, ето, организира атентата на Света една неделя, барабар с Марко Фридман? Така да е. Нали? Аз това казах, значи един калпав еврей, един калпав българин, Задгорски е българин, Буруджиев, какъв е на Виолета Якова, са убили двамата генерал Луков? Да не е французин, българин е той, ушким. Никакъв българин не е. И тя не е еврейка. Това са хора, които служат на злото. Друго искам да кажа. Цар Борис спасява българския народ. Той не дели на такива и унакива. Защото нашия народ в тая касапница на Втората световна война, цялата българска нация, дава около 30 000 жертви и 11 500 разрушени сгради. Знаете какво става в Гърция? Да не говорим за Русия, за Германия. В Унгария това е малко известен факт. Той го спомена. Хорти си пази евреите, но понеже не е на нивото на царя, казва, открита, чика, чик, няма да ги дам, бе. Няма ли да ги дадеш? Март месец му правят преврат, гестаповците, Хорти в затвора, дед бил големи фашист в затвора, извиква го в Мюнхен и избиват евреите. Хитлер го извиква в Берлин, да, и представя... И приключват. Да. Белград, недишна, и той е голям специалист. 3 месеца след като видят немците, уния гордо рапортуват сърбите, че Белград е град свободен от евреи. Аз цар Борис пази само всички. Да вметна на сърбоманите от югоизточната ни съседка, които са ни братя по кръв. На сърбоманите там да вметна нещо по този повод. Това прочистване на Белград с чистот евреи, не го извършат германските войници и лесия, да знаете. Да, това е много важно да се подчертая. Да знаете. Не го извършват германските войници или СС. И концлагера на Вала не го правят германци. Освен това, няма да разказвам как героично е презет Белград от една заблудила се. Един заблудил се, даже не цял взвод, той е било отделение. Германско отделение, което влиза като на парадите. Но това е друга тема сега, да не закачки исторически. По-важното е... Наистина трябва да се знае. Аз като казвам да гледаме напред, затова думите бях изключително. Аз съм много благодарен на доктор Леви. Защото това е истината. Стъпвайки на тая истина, ние така може да вървим напред и да вървим успешно. Действително България има ролята на хегемон. Това и е предопределена роля. Откакто тук е стъпил българската коница на Хан Аспарух или цар, или какъвто ще ти го наречете.
до ден днес, моралния хегемон, а в крайна краища и геополитически. И по времето на Първата царство. И позмомнете си кой е Калоян. Папата говори с Калоян. И на маджарския казва, казва, не, ти ще слушаш Калоян, защото той, да, той е прав. Е, какво прави? Какво може да се припомним? Тервел може ли много работа да се припомним? Ма не и третата българска държава. Аз предлагам обаче да не изпадаме в чак не, това, вижте, патриотарски крайност, не е защото... Защото тря... има, има и скромно... Твърде много велики народи има на Балканите, разбирате ли? Не това вид величи. Не това вид величи. Това е морално величи, но което води след себе си геополитическото. Имахме случая с Югославия. На сърбите им сервираха на тепсия империя. Тя се разпадна в кръв и ужаси. Тя се разпадна заради сръбския, то вече не е патриотизъм, а шовинизъм и желанието им да, да изгражда ги тая империя, да потискат другите народи. От тях пропищяха и харвати, харвати и словенци, босненци пропищяха. Тоест те нямаха капацитета на българин. Аз завинаги на много хора им казвам, вижте, много хубава снимка има от превземането на Одрин. Как един български войник дава вода на един ранен турчин. Войник турски, но това е, битката е свършила. Те се клали до преди 15 минути. Те се стреляли. Всеки един от те. Българина го е вдигнал и му дава водичка да пие на ранения турски войник. Защо? Това е морала на българина. Разберете го. Ние имаме капацитета. Нали се сещате, че можем да дадем обратни примери, защото примери за жестокости, за зверства има и в... Но разбирам какво искате да кажете. Никой не мога... Ама няма такива снимки. Но няма снимка, бе. Къде? Я ми кажете, коя друга държава, след като е спечелила война, в която коварно е била нападната в гръб, да, прави паметник като този в Видин, да кажем. Спомните ли си го? Не, или, в... или пък този, в... Или пък този в... Не, то не е Цареброд. В Трън беше, мисля, паметника. С надписа... Братоубийствена. Да. В памет на жертвите в братоубийствената война. Братоубийствената война. Братоубийствената война. Значи те сте нападнали, нападнали сте в гръб, подпалили се, що там са влезли. Големи злоуми са правили. Направили са злоуми, ти си ги изгонил, обаче победителя, казва, че... Това говоря за... Да, ние победихме, но не искахме тая братоубийствена война. В памет на жертвите в братоубийствената сръбско-българска война. Ма и Вазов го казва в спокойното новото гробище. Да. Това добре, ни е бекграунда, ако се изразим на съвременната тема, да имаме претенция да си заеме място на хегемон в Югоизточна Европа. Добре, защо обаче всеки, който говори така за патриотизъм, за патриотични идеи, за съхраняване на държавния интерес, на националния интерес и така нататък. Винага се намърдват едни лица, които започват да го обвиняват в, че той е, как беше, фашист, нацист, антисемит, изведнъж изплува от някъде. Що антисемит, един Господ знае. Да. Това трябва да бравиш и араби и всичко там. Включително за Симеонов бяха написали, че той е бил антисемит, моля ви се. Появи се някакъв дръндю от, не знам, от... политико ли, откъде го бяха изпратени, на който му бяха преразказали преразкази на преразкази и той човече се беше написал глупостта, че Валери Симеонов заедно с съратниците си се веселял пред... В Аушвиц ли? Какво беше? Да, в Бухенвалд. Да, се веселял в Бухенвалд. Просто не заслужават да бъдат такива слова. Защо толкова... Толкова лесно се лепи този етикет и толкова лесно минава номера. И почва да се повтаря. Аз съм сигурен, че в конкретния случай журналистът може да е бил, нали, предубеден. Но той наистина е останал с впечатление, че видите ли, той са съратниците. Нали си спомняте какъв е истинския случай? Симеонов беше казал, че и за него могат да му измислят какви ли не глупости, например, тъй като с... И това е със свои съученици, значи по времето на собствените си, е посещавал един от концлагерите. Всеки може, нали, да измисли някаква снимка и да каже, че той там нещо е правил. Това се променя в текста на вестника. Нали? Приписват му едни други думи, за които сега ще бъдат осъдени, разбира се. Пуска се като вълна. Айде, това е мръсната българска пропаганда вътре в България. Как така... се подема лесно, включително, аз много се извинявам, архитект Хазан, ама имат определена роля в това и еврейска организация. Сигурно. Веднага. Ау, той е ходил там, варил е в концлагера, са по-глупости. Ама не, моля ви се, разходете се малко из интернет и ще видите, че
Още си стоят тези обвинения, така че... Ами, сериозно стоят? Да, да, моля ви се. Значи има още засъдане. Не е имало нито извинение, нито... Като ги осъдите, това няма да се върнат плювните и рогатните назад. Не само, че няма да се върнат, няма да се пусне тая вълна. Бяха осъдени, доказано беше, че са излагали. И няма същи тези организации и хора, които са повторили тази лъжа, вероятно много често без да знаят, че е лъжа. Няма да кажат, о, извинявайте, ние разбрахме, че това е лъжа и това да излезе по мери. Светкавично реагираха. Светкавично, има, още не сме чули края на изречението, вече реагираме. Една много важна истина. Защо ни е такова? Чакай се, чакай малко, чакай. Защото въпросът беше следния. Защо толкова лесно се лепи този въпрос на етикет антисемит? Оставам на страна, че антисемит е смешен термин, защото нали, евреите са, примерно, от семитската група, езикова група, само че те и арабите са. Както правилно спомена колегата ви архитект, в древна Месопотамия част от народите са били семити, друга част от някакви други там, нали, индоирански, европейско-ирански народи, но т.е. тая група, семитската група, езици, тя включва много народи, това го оставяме на страна. Човек, който никога не е казал дума в защита на нацизма, национал-социализма. Национал-социализма. Социализма. Социализма. Винаги е осъждал такива деяния, който винаги е осъждал преследването на хора, измъчването, убийството им, затварянето им в концлагери само заради вяра или пък народност. Само да кажеш, той е антисемит, пляс! И вълната тръгва. Защо така? Да, да. Аз искам да... Радвам се, че така малко се върнахме към съвремето, защото бяхме заорали. Бяхме заорали в миналото. А не да не сме говорили по тези въпроси в това студио. Така е, да. Слушам. Господ ни е свидетел и зрителите. Аз не можах да си довърша поздравлението от началото. О, извинявам, се прекъснах, бе, а, не, съжалявам. Не, не. Искам да поздравим целият български народ с общобългарския празник на независимостта, да, който утре. Е утре, да. Нямаме да имаме възможност утре сигурно да го направим. Използваме тая възможност. И аз да, искам да ви благодаря, че при вчерашния вашето дискусионно студио, което беше също много интересно, така са усетих едно леко помахване към собствената си личност, така и и се сещате, които са нагледали, нали, във връзка с тези нарицателния антисемит, фашист, расист и така. Имах вас, но не само вас, предвид и още, и още други хора. Да, познахме се някой, пък може и други да се запознат. За да не поставяме загадка за зрителите, само да вметна. Има мои приятели, български евреи, които на които една така много агресивна групичка, няколко пъти им лепи етикета ксенофоб, фашист, антисемит. Ма той е еврей. Как човека е еврей, бе? И защо? Защото защитават факти, истина, да кажем, около действията на кой как е действал около спасяването на българските евреи. Примерно за това, понеже те не са съгласни с неговото мнение. Макар че това е подкрепено с факти и документи, а тяхното не е, те му казват, ти щом ги говориш тези работи, ти си фашист и антисемит. Що ли ми е толкова познато това от близкото ми от преди 2-30 години? Защото са същите. Защото са същите, същите. Те и децата им сега лепят същите етикети. Има българи сред тях поетност, има евреи сред тях поетност, има всякакви поетност. Само че те са си същите. И пак те участваха в престъпленията срещу хората, преследваха ги, отнемаха имотите, включително на български евреи. Димитър Пешев, кой го дръпна? Ходи ли на Народен съд? Ходи. Същите те сега... Госпожа Коя се говори, че баща е бил един от тия съдии. Верно ли е, неверно ли? Тя не е знала да опровергае обаче до сега. Ама не е бил точно в този състав, който е бил... Не, Коя Пешев, че бил в Народния съд. Точно Димитър Пешев, баш спасителя на... Всички тия работи вече, байган,
Или Паница Соня не допускат нашите тук с писма, с коли не да бъде обявена за праведник на света. Защото са убили комунистите. Това е сега, по най-зверски начин. А предлога е, че тя била секретарка в дирекцията. На какви не пустотия, че била любовница, че била светилите. Айде, хон. Само, че Паница е тази, която, както и господин Радите доказа, е подала сигналите какво се готви. Да. Към директор... Тя била в дирекцията секретарка, вярно? Ама тя е подала сега, тя е била тревога, тя е изнасяла много информация. С риска, кой е хванат, да се изпати лошо. Да. И то не веднъж, защото след първия така опит, който осудят... Владо Куртев. Те се успокояват евреите и се налагат тя да ги предупреди. Е така, вие така... Че не се е разминал. Да, така се... Така след, че... След да. Което след... Че, има го това записано в свидетелство. 9 септември 1944 година си е арестуван. Зверски убит. Да. Смазвате от боя, да не говоря още на какви мъчения са подлагане. За жалост един от мъчителите е с еврейски происход, ама тук никога не се обижда. А кой е убил? Кой е разстрелял? Кой е командовал разстрела на ястреминчетата? Ремсийския функционер в армията. Фелдфебел, школника, името му е известно. Той го е командвал. За да не се разкрие конспирация, как и за... Той е разстрелял децата на своите съратници. Влизаме в въпроса, ама не, аз не знам дали вижте, са така спорно. Няма извинение за убийците на Гео Милев. Няма извинение за убийците на тия деца в Ястребино. Няма извинение за убийците на Лили Паница. Тук не са партийни работи. Тук право говорим за хуманизъм. Но, пак казвам, това е история. Престъпление. Да, то престъпление, но това е история. Ние трябва да вървим напред. Искам да се върнем към нашото. Защо аджеба ги правим тия работи? А защо аджеба ги правим тия работи? Защо ли? Изключително просто е. България самичка, колкото и да е велика по дух, тя няма този ресурс да бъде, да вземе място, което и се полага и което е добре и за всички околни народи. На хегемон, морален, а и геополитически на Европа. Югоизточна Европа. На България трябва съюзници. Естествено, нашите най-верни приятели, с които винаги сме живяли. И действително мощен фактор в момента държавата Израел и еврейството, ние без тях сме по-слаби. Приятели сме в най-добри чувства. А защо ще позволява някой да ни трова тия чувства, а да не са вземе заедно и да вървим напред? Други съюзници. Естествено, че не може само с Израел. Геополитически съюзник и военен. Това е Америка. Някой съмнява ли се, че нещата се решават до голяма степен на Вашингтон? Не. Трето нещо. Цар Борис, прекрасен пример. Кой ни е казал? Винаги с Германия, т.е. с Запада днес, никога против Русия. Добри отношения с Русия. Задължително. За да може да не сме проблем на нито една от тия велики сили, за да може този югоизток да бъде консолидиран под доброто, благотворно българско, как да кажа, и великодушие, и сила морална, и всякакво. За да може и нацията да върви напред, да има цел. Нацията в момента няма цел. Ние се лутаме като Самуилови войници. И на 100 човека и на 1000 има един от, примерно, от Патриотичния фронт или от други някои така интелектуалци или политици, които водят. Трябва да почнем да гледаме с детски очи. И да си заеме място. Тогава ще сме не по 300, по 3000 лева си имаме пенсии. Но това няма да стане с ниско самочувствие, робуване пред брюкселските бюрократи и робско поведение. Имаме партньори, имаме съюзници, има Америка, има Русия, има Израел. Има Британия, ако щете. Не е Брюксел той, който се командва в България. Защото те са никой. Ние имаме достатъчно горе. Как една Унгария може да го прави? Как една Полша може да го прави? Сега, как могат и дали могат и доколко могат, ще говорим във втората част на предаването, защото втората част на предаването ми е по темата Вишеградската четворка под обстрел. Но там наистина ще говорим на тази тема. Сега ми се ще... Тъй като говорихме за това, че тази тенденция да се лепят етикети, да се лепят обиди, да се създават цели организации, финансирани от някакви добре фондации, фондове, добре финансирани, тя не е българска, тя е международна, тя е световна. Сега някой може да тръгне да каже, но това е еврейски заговор. Да ми даде пример, че първо Сорос е евреен. То Сорос хубаво е евреен по происход. Само ще кажа две неща. Има едно него потресаващо интервю пред CBS от 1998 година. Аз съм показвал този откъс тук в това предаване, което той едно към едно си признава,
че се е престарал. Тогава на унгарци трябва да се спаси това. Дете на практика, съвсем невластен, младо момче. Престарал се е на унгарец, за да не бъде преследван. Включили се в групи на там, шпецкомандите, които ходят да изобличават, скрили се сред унгарците евреи и да им конфискуват имуществото и да ги вкарат в списък, определен списък. Това е факт. Не е известно само колко от разобличените от него, защото той ги е водил, да е казал, той го познавам, той е евреин. Казва се, ели как си. Колко от тези после, след като, както описахме, се сменя там преврата срещу хората, са били депортирани и са измрели, благодарение на това, че са били посочени, че са евреи, не записани в списък. С участието, но не връзният тогава Сорос. В това интервю, по-картително обаче, Джордж Сорос няма да повярвате. Той не изпитва чувство на вина. Той не каза, ей, малък бях, уплашен бях, скрих се, да. Да бе, водя ги, ама аз не знаех какво ще последва, нали? Просто така, нямах представа. Той каза, знаете ли какво? Аз не чувствам никаква вина, защото ако не бях аз, ще еш да бъде някой друг. Това е първият факт, който искам да ви кажа. Ако някой трябва да ви говори пак за световния заговор, за световното еврейство, което, нали, ще е да изведат България и прочее. Този човек няма как да го осъди, защото наистина е бил невръстен, защото така е така. Но този човек демонстрира в това интервю на много здрава възраст. Удивителен цинизъм. Удивителен цинизъм. И аз дори бих нарекал такова поведение. Поведение на опериран от към морал човек. На един морален урод. Не може да не си даваш сметка какво си направил. Да. Може да кажеш, да, аз тогава не разбирах. Аз бях съвсем малък. Още дете на практика. Оплашен бях. Но сега ми е гузно. Не, той каза, не. Ако не бях, ще да е някой друг. Това е едното. Второто, искам само да вметна за фенчетата му, които обвиняват мене, примерно с моите приятели евреи в антисемитизъм на обвиня, да вметна, кажа, че в Израел най-голяма част от обществото и политическата класа, включително и премиера Нетаняху, го обявиха този за вреден и за опасен за държавата. Защото е такъв. Нещо повече подкрепиха изказвания и действията на унгарския премиер Орбан срещу внедрените от тази личност, от този международен спекулант и опериран от към морал човек, както се доказа вече, одобриха действията на Орбан. Айде сега кажете ми, че Орбан е антисемита, Нетаняху е антисемита, две трети от хората в Израел са антисемити и мразят евреите, от евреите в Израел, а па те, тук, където му папкат паричките и лепят етикети, са чистите. Те не са, те са борци за... Крайно време почва с отговорност. Отговорност трябва да се търси. Това са деструктивни елементи. Антидържавни, антинационални. Трябва да почва... Но има и друго. Да се върнем на по-актуални неща. Съвсем в малко по-различно русло. В момента голям дебат, какви самолети са? Грипа ли са, нанкова са? Ох, това е дебат. Не, аз няма да влизам в дебат. Но искам да попитам, като купиме 10-15 самолета, какво ще направим? Ер полисинга го правим с 3-4-5, хубаво. Министърът Каракачанов какво каза? Имаме ги, ще ги ремонтираме, ще ги оправим, 10 години ще ни служим. Те така не, че трябва да се подмират, но добре. Така. Колко струва един самолет? 40 до 160 милиона. Колко струва една ракета? 1,5 милиона. Валери Симеонов, и аз съм го казал на премиера Борисов, и никой не го отрича от това нещо. Ние, ако искаме ефективна защита, ако щете срещу Русия ги къде, че ще бъдат насочени тия ракети, са много по-малко пари. Не го казвате така, че ще ревна от зрителите. Добре. Ти някаква нова не, стратегия. Защо? Навлизаме на национална която никой от нас не е специалист. Не е никой нова. Това е не, бесегувам се. Не може да господа момента... архитекти, предлагам ви да сменим малко ракурса, тъй като и времето ни изтича на първата част на предаването. Да сменим малко ракурса и да го направим малко по-международно. Ние вече започнахме с Нетаняху и с отношенията на голяма част от самите израелци към спекулата на Сорос и към това, че той финансира организации, които работят срещу държавата Израел и Орбан. Но сега ще ви покажа един репортаж, откъща от репортаж за
речта на президента на Съединените щати в Организацията на Обединените нации. Знаете, че и българският президент беше там и той има там някаква реч, но няма да се обиждаме сега като българи. Хубаво, да, добре, има реч. Участие в общата вечеря, която Тръмп даде с ръководителите на делегациите на всички страни. Снима се с американския президент. Така че темата ми не е Радев. Тръмп обаче каза нещо много важно. Тръмп е президент на Съединените щати, страната, която дава най-много средства все още за издръжката на Организацията на Обединените нации. Над 20 и няколко процента от общата издръжка е на Съединените щати и която има като страна постоянна членка заедно с Русия, Китай, Франция и Великобритания, има огромно влияние вътре в ООН. Нека да видим малко кадри и ще ви кажа и ще ви обясня защо ги пускаме тези кадри. Видео, колеги. Президент США Дональд Трамп призывает провести масштабные реформы Организации Объединенных Наций. По мнению главы Белого дома, ООН требуется модернизировать устаревшую бюрократизированную систему управления. Особенно важным для американского президента этот вопрос является потому, что больше всего средств в ООН поступает именно из бюджета США. В последние годы Объединенные Нации не смогли раскрыть свой потенциал. Така, достатъчно, колеги. Пуснах материал от руската редакция на Euronews, но разбрахте, предполагам, той е настоял за мащабни реформи в тази организация, тъй като неговите думи бяха последните години Обединените нации не могат да използват своя потенциал, да покажат своя потенциал заради бюрокрация и неумело ръководство. От 2000-та година насам бюджета на ООН е порасна с 120%. Броя на сътрудниците се увеличи повече от два пъти, но ние не наблюдаваме никакъв резултат, който да съответства на това и на ролята на Съединените щати в попълването на този бюджет. И сега много интересно. 120 държави са подписали вече призива на Тръмп, декларацията му с призив за реформа на Организацията на Обединените нации. Генералният секретар, той е португалец Антонио Гутериш, който го избраха, не си помните, че там нашата Ирина Бокова беше кандидат, но накрая избраха португалеца, който на всичкото отгоре е бивш социалист, даже и бивш комунист, но после стана много демократ, както и да е. Генералният секретар Антонио Гутериш на ООН беше се изказа така много ласко в подкрепа на тая реч. От своя страна пак Тръмп каза, че подкрепя неговата инициатива за промяна на ООН. И тук Гутериш заяви, за да служим на хората, които подкрепяме и които подкрепят пак нас, ние трябва да бъдем скромни, ефективни, гъвкави и работоспособни. Да се надявам, че това не останат само думи. Сега ще ги приказвам всички тези работи ли? Защото имаше много интересен отзив веднага от страна на Нетаняху, премиера на Израел, който каза, че подобна силна реч в ООН не се чували от десетки години. Национални лидери, национално говорено. Това е позицията си национална. Времето тази... на Труман ли, на Айзенхауер ли? Правя тази външно-политическа забежка. Да, щатите си, разбира се, играят своите интереси. Знаете, Иран, от своя страна Израел има този интерес. Поставят нещата на картата, но някъде в цялата тази картинка етикетите, които се лепяха, нали, и на Тръмп включително, и на други включително, някакси етикетите, вятърчето ги отлепя, повява ги, заминава на някъде и отдолу изплуват и не са съвършено други тенденции. Колко са правени, колко не са правени, когато не обсъждам, остава въпрос за нещо съвършено друго. Национални лидери. Тези, които лепят етикети, стават все по-смешни и по-безпомощни. Ма вие не помните ли комисара за бежанците, но не как ни обвинява с нас тук българите, че сме били ксенофоби, нам какви си. Значи тази цялата риторика, тя е точно суросоидната риторика. А защо е така? Защото те са безродници. Значи един
българин, един израелец, един американец, един руснак, той има родина, има земя, има какво да брани, той е патриот. Оля, кой Соров ли? Къде има на него родината? Не, не бил в Унгария роден, па живе оттам, па това в Израел не го щат. Това е тая сган, която флуктуира между държавите и трови отношенията на хората и трови битвията. Такива като него специално се печелят многото пари от спекулации, да. Но не само в добрия смисъл, но от злоупотреби с информация, играйки срещу... Да. Изпечеляйки милиарди на базата на това, че са фалирали пък и останали без работа милиони хора. Кво го интересува него? Той няма нация, няма народ. Парите. Все пак един държавник или един бизнесмен, който е в България, той все пак не му е се това тук, къде ще е пустиня, ще има бунтове или сега ще е спокойно и ще горе-долу се работи. Него му е все едно. Златния милиард, знаем теорията. Затова националната държава нищо друго няма. Не е имало. Посочих този пример, защото и в Европейския съюз, и това вече правя мост със следващата ми тема, но и в ООН вече се чуват думи, включително нашия президент днес ги каза, че политиката към бежанците и мигрантите, както на Европа, на Европейския съюз, така и на ООН е сбъркана. Пълен провал. Че тя е сбъркана, че начина по който се опитва да се справят с кризата фактически само я раздухва, че е много по-добре да не се поощрява нелегалната миграция, а да се създават не само центрове, а и условия в страните им, а ООН е като международна организация да съдейства за предотвратяване на конфликтите, за да могат хората на място да живеят по-добре, а не да се юрнат през моретата. Нека си отговорим, кога им се влоши живота на тях хора. Когато се отстъпиха тези, които така наречените колониални сили. Когато се изтеглиха французи, англичаните, там станат. Влизаме в една много голяма тема. А времето, то си има корени. А времето ни вече... Нали, тогава така беше. Тук, трети... Изпишете телефоните за наши зрители. Сега ще пуснем малко наши зрители по тая тема, но после сменяме гостите. Ще ви помоля, колеги, проверете ли гостът за втората тема е дошъл. Изписани ли са телефоните? Да си продължим приказката. Не, няма да си продължим приказката, господин архитект. Нека зрителите. Нека чуем. Добър вечер. Кой сте откъде? Добър вечер, господин Иванов. Станимир Билимачев от Израел. Искам да честитя еврейската нова година на нашите събрати евреите. Да не забравяме, че нали, през вековете много от евреите, като Йосиф Хербст и Юли Розентал са участвали в национално-освободителните борби на България. Това говорихме, да. Стоян Райчевски издаде една чудесна книга «Българи и евреи през вековете». Но, за съжаление, господин Иванов, през годините определени кръгове в Българската комунистическа партия изопачиха нашата история. Беше стълпен на българския народ, че Тодор Живков е спасител на българските евреи, имаше и така нататък. И през годините много така се наследи една омраза, противопоставени нали, между българи и евреи, но това не го правят българския народ, това го правят определени така определени кръгове в нашата политика. Това не го правят според мен и българските патриоти, да ви кажа, или българските националисти в правилния смисъл на думата. Да, правят го някакви ядра такива шовинисти и за съжаление го прави от другата страна, едни хора, които сега се правят на демократия, всъщност са участници в престъпленията. Е, това е. И господин Иванов, въпрос към вашите гости. Кой през годините пречеше темата нали, за спасението на българските евреи да не бъде поставена нито в Америка, нито в Израел? Кои бяха тези кръгове? Благодаря за внимание. Благодаря. Благодаря много и аз. И тук веднага Кохазан. Кой през годините пречеше тази тема да бъде популяризирана и в Съединените щати, и в Европа, а и в самия Израел? Знаем каква апостолска роля Самуил Ардити пое на гърба си, но наистина, да. Не е само той, но наистина пречеше някой. Ами, аз и друг път е имал въпроси от този род и съм се опитвал да се отговори. Опитвали сме се с вас да отговорим, ама нямам отговор. Това са безродниците, така да ги наречеме най-общо. От такъв или онакъв цвят и така нататък. И сега исках да коментираме едно събитие от тук последните дни. По време на визитата на президента Радев е имало среща на
между висши държавници български с Световния еврейски конгрес. И там излиза, нали, така, на преден план излиза едно пак признаване на този факт, нали, във връзка с идващата 75-та годишнина. Ама пак има така прикачена някаква опашчица за борбата срещу езика на омразата, борбата срещу антисемитизма. Какво ще бориме ние тук в България? Нали? Какво? И колко се радваме ние, че сме станали някакъв лиазон, не знам какво, едни такива работи в някакви организации с съкращения. Просто защо ги винаги се прекачат някакви такива опашки? И ние ги приемаме така с радост. А може би това е свързано с отговора, който дадахте на въпроса. Кои бяха те, защо се получиме? Ени безродници. Mm-hmm. Ени безродници, хора, които нито българи бяха, нито евреи бяха, но които фалшифицираха историята и които, за да прикрият престъпления свои или на свои близки, лепяха етикети. Те продължават да го правят. Те затова да говорят за езика на омраза. Mm-hmm. Абе, какво ми показа 50-100 бръснати глави? Те, разбира се, трябва да си получат заслуженото по закон, които правят порази. Българският народ не го прави това нещо. Няма и сериозна политическа партия в България, която да го прави това нещо. Това са някакви организирани групи. И аз ще носа някаква тотална вина. Ми извинявайте, ама във Франция ги има повече като процент от населението. Що не обвиняваме Франция? Въпреки че тя не се е спасила евреите. Да. Там във Виши са изпълнявали. Да. Навсякъде имало актове на героизъм, ама такова... Да. Следващия зрител, добър вечер. Добър вечер. Слушаме ви. Честит Рошен Сена. Също така настъпващия наш празник национален. Честит, имам две уточнения. Един въпрос. Знаете, че съм много добър календаролог. Това е еврейския... Това еврейската нова година не е само... Малко е да се каже, че е традиция. Еврейския календар е свещен, за разлика от нашето календар, че православото, което като календар, като календар... Знам, само, че не се впускайте в тази тема, е. Тя е друга тема, но сте прав, да, прав сте за календара. Второ. Да. Второ, за турско или османско владичество. Последните години прочетох много книги от преди 9 и се успокоих. Дори Захари Стоянов нарича турско владичество. Среща се. Среща се и при другите, изобщо, които са били... тогава свидетели на тия работи. И трето въпроса към уважаемия гост евреин. Кой ще освободи българския народ от насъскването срещу Русия, а това насъскване е новия световен антисемитизъм, кой ще освободи българския народ от насъскването срещу социалистическия период, който абсолютно не е справедливо, го правят мракобесен и лъжат всички млади. Благодаря много. Благодаря ви аз много. Ами... Нашия зрител с леви убеждения. Сега за това, че има и свещен характер датата за евреите, го знаем. Благодаря, че ни отпушихте. Да. Благодаря и за хубавите думи и поздравленията. Нали? Защото така малко мрачна краска придавахме на разговора. Ама какво да се прави? Аз мисля, че трябва да го освободят. Те насъсквачите трябва да не освободят от това насъскване срещу това и он е. Или пък ние да се освободим от насъсквачите. Да. Защото то насъскването е в двете посоки. И двете посоки са еднакво връзка. Да. Кучетата винаги се лаят. Въпросът е нашия българския керван да върви. Да. Те нека си лаят. Валери Симеонов бил нам какъв си. Ние са били изтрепали нам колко хиляди евреи в Беломорието. Те нека си лаят. Червана български дори, с силата на истината. Това е двигателът. Това е двигателната ни сила. Истината и националното ни достоинство. Между другото, архитект Хазар, това е един учебник. Той е много интересна дефиниция. Аз ще да я питам много какво. Интересна, да. Дефиниция. Искам, нека ти го прочиташ. Ага, добре, прочиташ. Да. Това е учебник. Това е един учебник, който тук има написано с тъмни букви, че е одобрен с заповед, еди, коя си на Министерство на образованието. Свят и личност. Да, свят и личност. Може би един аз... На Сурсуите я чуят. Да. Какво е? И викам, леле, кой знае какво определение дават на национализма и националистите.
И така просто ми капмах, ми падна от сърце, като прочетах, че национализъм, любов към нацията, която се утвърждава като морална и политическа добродетел и се насърчават проявите на, тая, на тази любов. Символика, традиции, национална култура. Ето, виждате ли резултат от усилията на патриотите? Ето, ето радвам се, щастлив съм, че, че такива определения, по такива определения учат нашите ученици. А другата книга каква е, която... А, това е един молитвеник там, на, така го взех за... молитвеник за този празник, нали... исках да намеря точно молитвата, която се отнася за, за ръководителите на държавата, в която живеят евреите, а пък в, в иврит, в традицията, пак държавността и, и царството, една дума има в това. В, една дума има за, за държавност и, и царство, така че утрешния празник, нали, ние сме придобили независимост като царство, като независимо, да, царство. Царство. Така е манифест. Така че много добре се връзва. Но това е плода на усилията на патриоти на този учебник. Виждате ли, че нещата не върват толкова лошо? Защото ние чесахме на Петра Стихайтов. Сменяме след малко темата, но тъй като много упорито звънят зрители, последен зрител с молба да действа по правилата. Кой сте, откъде се обаждате и въпрос? Деметър Стоечев от София. Слушаме ви. Искам да опитам този последния гост с тефтера, къде там държеше. Защо когато американците взривиха кулите, нямаше нито един евреин в кулите? А, добре. Това е чудесен... Това е само едното. Това е чудесен въпрос. Друго какво? Само секунда. И ако имахме и такъв премиер като днешния президент, България щеше да съсне отдавна. Добре, благодаря ви много, че се обадихте. Сега, няма как да ви отговоря на въпроса защо в двете коли на Световния търговски център. Но той сигурен ли? Имало е как да... Той сигурен, да, е сигурен. Той. Господа, говоря аз. Да. Няма как да ви отговоря на този въпрос, защо нямаше нито един еврей в колите, поради една много проста причина. Защото имаше много евреи. И те загинаха там. Имената ми са известни. С имената, с номерата от застрахователните там застраховките, гражданските осигуровки, които са правили, с всичко, с биографията им, с роднините ми и така нататък. Имаше много евреи сред хората, които загинаха и на други места, и в самолетите и така нататък. Това, което вие казвате, господине, е нагла лъжа. Разбирате ли, лъжа е? Не мога да ви отговоря на въпроса. Лъжа е. А пък дали щяхме да цъфнем и да вържем, ако президента Радев беше министър-председател, това може би предстои да, предстои да видим. Господин Радев е избран за президент, може по-нататък да реши да прави партия или пък да оглавява някаква партия, може да му гласуваме доверие, да стане президент. Вие имате свои пристрастия към него, смятате, че той е спасителя, нали, връща, който е фръкнал със самолета и ще ни оправи. Аз още нямам оценка за господин Радев като президент, защото още му предстоите първо да се развива като, като политик, като президент. Така че няма да споря с вас. Само ще ви кажа едно. Той е ентусиазъм, го гледахме много пъти. Ама то беше на времето и за Иван Костов. Ау, той ще направи. Преди него имаше и за други, да, ма почнем от Костов. След това дойде он от Мадрид. Ау, той ще направи, ма той ще направи, ма той не е. Не беше дядо си. Баща си по-точно, извинявайте. Борис съм един друг беше. За 800 дни след това, ще не оправя Боригарда му път. Няма се очуди, ако сте гласували за него. 100% сте гласували. Ще не оправя Орешарски и Станишев, пък Станишев се целова по устата с онай дето другия деца от ЦП, от ДПС и стана протурска партия. Така че, имате право на мнение, но не повтаряйте в ефира на скат лъжи. Проверете фактите. Има начин да се проверява информацията. Това, че някои пускат фалшиви информации, било то за евреи, било то за руснаци, било то за германци, било то за българи, не бива да ви кара да, да им вярвате едно към едно. Не, няма да поощрявам разпространението на лъжи тук. Господа, позволих си аз да ги кажете неща. Знам, че ще да ги кажете същите, да, защото това е факт, потвърден с документи, проверявал съм ги. Аз съм се качвал на тия кули. Оставете, когато се качвам. Единствената е, че много евреи загинаха там.
Факт. Колкото от другите, смисъл, загинаха хора. Колкото бяха, да. Да, които бяха там. Това, това беше акт на удар на човешкото, как да кажа, дразновение. Аз какво казвам, се казвам. На 450 метра сграда човек да се качи, вижда колко е велик човешкия дух. Не парите на това, който ги е посил. Духа човешки, инженерна мисъл, какво се сети. Те удариха човешкия дух фактически. И затова е хубаво, той се хубаво много вече се обай господин. Стига с тия лъжи. Не вярвайте на всяка глупост. Бъдете добри българи. А добрия българин е просветен човек. Другият въпрос е как американските служби проспаха цялата тая конспирация, след като Световният търговски център преди това беше повод на друг атентат 7-8 години преди това. Атмосферата в Америка беше друга. Да. Самолетите, аз като съм излетел от Нью-Йорк, те правиха кръг над Нью-Йорк, да разгледа се насладиш на хубавия град над Манхатън. Те на вътрешните полети почти нямаха контрол на самолет. Да. Също го правиха от Рим. Добре, отколихме се много. Господа, приключваме. Честит празник на нашите приятели българските евреи. Честит празник и на нас, всички нас. Българи, всякакви, които са на руски емигранти, живеещи в България. Независимостта на България, празник, който отбелязваме утре. Кратко прекъсване и продължаваме с втория гост. Тамаш Енел Секереш от Йова Кунгария. Вишеградската четворка под обстрел. Прекъсване.